Сега да идем. Да, имам възможности да кажа няколко думи за съвремието. Съвременен. За сътворението, за Бог, за началото, за големия зев, за всички тези неща ще кажа няколко думи, след като гледах един изключително интересен филм. Госпожи и господа, изключително интересен филм, който аз говоря така за такива неща от много време, от много години. Имам интервюта, какво ли не още. И всичко това все едно, че съм го презрял, написал, чул, видял, не дочул и аз не знам как, 100%, но толкова ментално, толкова изначално, толкова, как да кажа, по-детски, толкова наивно. И така бех се успокоил, легнал на леглото и щех да заспа, но пускам, отивам на едно Discovery, на едно филмче Discovery, в една зала на, вероятно беше Пикасо, в една дървограмна зала Пикасо, и един човек говореше за всичко това, което ме изненада. Просто ме изненада. Какво е това съвпадение? Аз не съм гений, не съм много еди какво си, еди как си, защото съм прочел цялата Александрийска библиотека 2 пъти, а тя е изгоряла преди 1000 години. Разбира се, това е абсурдно, което го казвам, но нека така да звучи малко красиво, малко достойно за Калинов. Защо пък не? Ще говоря много важни мои заключения и откровения. Много се съм етапи. Съвременен, той е временен, он е временен, значи вътре семенка, бе са вътре мен. Съвременен, значи съвременен. И те започнаха да говорят за кое е първото. Кокошката ли, яйцето ли, какво е. За сътворението трябвало, тъй като църквата казва, че е Бог, но хората започват да мислят с разум, още би 500 години, т.е. на 3000 години. Този труд е 3000 годишен труд. Но преди 300-400-500 години започва по-сериозно, по-документално, по-разумно за човешките същества да го разбират. И казват, трябвало три неща за трябвало материя, време и пространство. И стига се там в разговор, те с някакви теологични разговори и научни обяснения, се стига до най-елементарното. Значи, за да има материя, за да има пространство, трябва да има време. Показаха как един човек изкопава в пустинята една дупка, от тази дупка вади пясък, слага го на друго место и се получава едно празно и едно пълно пространство. Противовес, равновесието. Това са законите на природата, равновесието. И това равновесие започнах да си и се израдвах и гледах целия филм. Това равновесие. Копане и връщане и така пак. А това копане де-факто се е започнало тогава, когато вече е имало време. А времето се започва от големия взрив. Така наречения големия взрив е от нищото, от една безвременна точка, която е толкова микроскопична, толкова енергийно натоварена, че при експлозията почва да има време. И показаха експеримент. Ако вземем един часовник, пускаме го време, той лети, отива в черната дупка, тя глътва и той часовник започва да не работи, защото няма време. Той си има енергията, нищо не се е развалило, но няма време. И се оказва, че началото е времето. То създава пространството и материята. Това е толкова, бих казал, просто и логично, че ако не си чел, не си учил, или пък ако си прочел цялата Александрийска библиотека 2 пъти, имаш тази възможност с астрала си, с това невероятно съвременно нещо. Значи, съвременно какво значи? В него, вътре имам време. Аз имам време, за да отида до 3000 години назад и да се върна и да прочета всичките. Защото разум е един документал. Едно нещо, което ни е дало време. Самото време, голям езев ни дава, имаме време. И вероятно взрива ще стигне до там, до безвремето, ще почне да се свива, попада в черната дупка и няма да има време. И този покой ние, покой сме ние, значи трябва да имаме време. Първо трябва да имаме време.
Така на съвременното общество има много време да прави глупости, да копа, да лети, само че жалко, много жалко, че материята не може да лети с такива скорости, с такива комуникации да се занимава. То няма време за толкова много съвременни неща. И стигнах до заключение, и те го казаха много пъти този спор с църквата, кое, защо, Бог. И се оказва, че това време, че имаме време да си мислиме за Бог, за модерни технологии, това е времето. Ние сме съвременни. Благодаря ви. Следващия път ще говоря и аз ще позволя, аз съм сам, никой не ми позволява, направих си експеримент с телето на фона, ще го казвам много пъти, сега е 12:30 през нощта, филмчето беше преди 30 минути и аз реших да го документирам чрез себе си. И ако така наречените разумни същества, човек и се вгледа в себе си и има време и стане съвременен, вътре с него да се менкаме, всичко е платимо, защото копайки от една дупка, правейки една пирамида, тази пирамида има долу празно пространство, което един ден това празно пространство трябва да се запълни, за да е съвременно, за да има менкане. И това попълване се случва без времето. И ще започнем от новия зив. Благодаря ви. Щастлив съм, че мога така свободно с тази технология да се документализирам. Документ за моята менталност. Лека нощ!